Замасирана украинска атака с дронове срещу югозападната Липецка област на Русия съобщават местните власти. Няма пострадали хора, написа в Телеграм губернаторът Игор Артамонов. Препадането си безпилотен летателен апарат е нанесъл щети по електроцентрала, което е причинило прекъсвания на електрозахранването. Артамонов обяви извънредно положение в град Липецк и нареди евакуацията на четири околни села. Някои от тези села са близо до военновъздушната база извън Липецк, където е избухнал пожар. Украинските власти не съобщават за удари в региона, който се намира на около 200 км от границата. Новинарски портали обаче съобщават за тежки експлозии и пожари в Рилск в Курска област. Информацията, предоставена от руските власти не може да бъде независимо проверена. Съобщава се и за украинска атака с дронове в Белгородска област, близо до границата. Причинени са материални щети, няма пострадали хора. Според областният управител Вячеслав Гладков, руската противовъздушна отбрана е свалила 29 дрона. Нападения е имало и в Севастопол, на анексирания от Русия Кримски полуостров.